Здравейте! Отново се върнахме. Беше кратка пауза, само за да пресключа на новата игра, защото имах малък проблем. Видяхте какво умираме. Дано. И ще играем играта, даже няма смисъл да казвам. Тя сега ще я изпиша. И ето я. Never Winter. Тя се сваля от Steam. Не беше платена до временно и си я свалих. Така, аз съм Хънтър и ще играем. Наредил съм си няколко игри да играем. Само казвам, очаквайте тази вечер възможност да кача 30-минутен клип. Но заедно с хора, разбира се, какво ще правим, ако няма хора. Няма смисъл. Именно за това ще играем. Очаквайте го. За много намерите точно в деня, когато ще го качвам. И да, почнахме. Така, трябваше да се обръщам и да поемам назад. Някои текстури все още не са се заредили. Тази игра много рядко запецва или по не знам как да се каже начин лагва. Так ли трябва да отивам? Добре. Тук ще си пусна тук. Както казах, ще пусна на смъстъка, за да се чува, защото без звук няма да знаете какво става. Някои, които са гледали други клип, ще викат, нали било забранено звук. Да, забранено е, но когато е по много силен, страшно. А сега в момента не ми звучи така. Със слушалки съм. Така. Чук-чук. Влязохме в къщата. Дано ви хареса играта, аз съм на 4-ти левел. Трябваше да играм от началото с вас, но не можех. Трябваше първо да разбера как е играта, а не мога да направя втори. И по-точно трети, защото не може само по двама, ако играете на първия чаптър, безплатния. Може нещо червено. Явно има нещо тук. О! Ето какво съм видял. Паун. Къш. Някои хора ще кажат, че прилича на лол. Да, прилича. Кът. Чът. Умирайте, бе. Снайперисти. О, забравих за това.
И нека продължаваме напред. Опа, не трябваше да ме забелязват. Ха, виждате ли сега? Аз пък да. Закъснявай, приятел. Явно са намислили нещо, що не трябва ние да го решаваме. Кралят ни каза да проверим мазетата на замъка и трябва да продължиме. Просто трябва да претърсим мазетата. И както се вижда, явно има конспирации. Къш. Не мога ли някакси начин да се промъкна за тях? Оя, това се нарича двоен удар. И... Хайдете, оставете малко забава. От тук май доста ще се занимаваме. Ох. Ага. Някъде бе, Шишко. Сложите си хелп пушенката, няма нужда повече да ми командориш. Тук мисля, че ще имаме минимален проблем с нещо. Само така ми изглежда. Ако ме страхаш, бе. Хая. Ми, драги зрители, наближава нашия край. Моля се само да свършим мисията заедно. Но явно и това... Защо се попали? И това няма да можем. Не искам пак да се... Тъп, мънки. Хекса. Не може да само, че това да спреш. Явно минахме мисията заедно. Супер! Трябва да направим нещо. Ми, драги зрители, това е. Ще го кажа. Ще трябва да ви кажа чао. Но не веднага. Ще разберете какво се случва в следващия епизод. Добре. Довиждане от мен, Дейвид Про.